Това съм аз, това е моят канал. Качвах на английски, имам няколко видеа качени на английски. Това видео няма да е нищо специално, понеже все още гледам българска аудитория да дойде към канала ми. По-голямата част от абонатите не са българи, така че да, това видео няма да е нищо кой знае какво. Малко апдейти ще направя и да, като цяло нищо специално. Също искам долу в коментарите да ми кажете какво видео бихте желали вие, понеже наистина си нямам идея как да ги правя тези видеа все още. Напълно ново е за мен, както виждате. Това е първото видео, в което говоря. Всички останали видеа са на лежанки и тяги. Като най-вероятно и в това видео ще бъде включена лежанката и тягата, но мисля тая част да я сложа първа и след това нея, който иска да я гледа. Четейте, в TikTok вървим доста добре, над 100 последователя имаме вече, а качвам от една седмица. Има доста позитивни коментари от хората, доста хора ме подкрепят, за което ви благодаря, наистина го оценявам. Благодаря за всеки позитивен коментар, за всяко едно съобщение, което сте ми пратили, наистина значи много. Главното нещо, което идва сега, е състезанието. То е след 11 седмици горе-долу. За тези, които не ме познават все още, аз съм трибоец. Бил съм на едно състезание за сега, но тренирам трибой от над една година вече. Като това ми е второто състезание, то е на 1 ноември, т.е. има 11-12 седмици до него. В момента все още кътвам, което значи, че около 2 месеца преди състезанието, месец и половина минимум, ще започна да бълквам, за да мога да дам най-доброто от себе си, естествено. Миналата година бях 95 кг, тук някъде сложа снимка. Изглеждах отвратително, чувствах се ужасно. Силата беше добра, но всичко останало просто не. Това беше главната причина, поради която реших да сваля толкова много, 13 кг за сега. Смятам да сваля още 2 минимум до 80. По принцип обмислях къта да е до 78, но и това става. Сега тотало ми е 457 кг на състезание. В залата е малко повече, да кажем 460. Целта ми за това състезание ще е минимум 500 тотал. Като се има предвид, че ще съм около 12 кг по-лек, това според мен ще е доста добре, ако го постигна. На 12 кг, 40 кг повече тотал, доста добре. И да, като цяло не искам никога повече да съм дебел, не искам никога повече да изглеждам по начина, по който изглеждах тогава. Беше ужасно, чувствах се ужасно. И според мен лично не е добра идея да пренебрегнеш външния си вид, за това да имаш малко повече сила. Като се има предвид, че аз за над 12 кг сваление съм изгубил минимално количество сила, човек. Не се струва просто. Не се струва да съм 95 кг дебелак, пък само единствено заради малкото повече сила. Но да, няма да навлизам в големи подробности още от първото видео. С времето ще ви споделям все повече и все повече относно състезанието, относно болка, относно къта и друга информация ще споделям естествено. Пишете коментари като цяло какво искате, аз нямам идея. Road to 1000 subscribers. Обмислям едно специално видео още от сега, с една известна личност, така че да знаете, че нещо може би наближава. А може би не се знае все още. Това е от мен. Благодаря, че изгледахте до края. Какво да кажа сега, мамка? До следващото видео.